нашата планета Земя. Уважаеми гости, мили деца, родители и учители, добре дошли на нашето специално събитие, организирано съвместно с Регионалната инспекция по околната среда и водите Плевен и посветено на честването на Деня на Земята 22 април. Тази дата в продължение на 55 години е сред водещите световни кампании с внимание към чистотата на въздуха, океаните, почвата, екосистемите, дивите животни и човешкото здраве. Тази година мотото на кампанията е "Нашата енергия, нашата планета". Очаква се 192 държави в целия свят да се включат в кампанията, отправили поглед към използването на възобновяемите слънчеви, вятърни и други видове енергия. Затова днес сред нас са господин Стефан Бурджев, заместник-министър на Министерство на земеделието и храните. Инженер Зорница Йоткова, директор на Регионална инспекция по околната среда и водите Плевен. Господин Филип Филипов, директор на Основно училище Цветан Спасов. Госпожа Катя Трифонова, заместник директор на Средно училище Стоян Заимов. И не на последно място, доктор Мария Мирова, главен инспектор в Районна здравна инспекция Плевен. Току-що ми казаха, че към нас се е присъединила и госпожа Галя Пеева, директор на Средно училище Анастасия Димитрова. И всички останали, които ще закъснеят, са добре дошли да се включат към нас. Господин Антонио Василев, общински съветник, току-що дошъл при нас. Объркахме малко реда на стъпчинството, но стана така, че по реда на идването. Да приветстваме нашите официални гости. Още веднъж добре дошли. Мероприятие, своето присъствие, че ще споделите с нас своите знания, опит и ангажираност в областта на екологията и устойчивото развитие. Думата за приветствие давам на господин Стефан Бурджев, заместник-министър на Министерство на земеделието и храните. Чуваме сега. Първо бих искал да благодаря на госпожа Палазова и целият професионален колектив на това прекрасно начално училище за поканата и за възможността да присъствам днес да споделя този празник. Уважаеми представители на другите образователни институции, ръководители на други институции, които са към държавата, като РЕЗИ, госпожо Йоткова, уважаеми родители, уважаеми деца, като човек, който в момента представлява едно така от важните министерства в държавата, това на земеделието и храните, и човек, който съм израсъл, учил като вас ученици в град Плевен. Силно се радвам, че имам възможността да видя на живо днес и да споделя празника с вас. 55 години се чества този празник. Много е важно не само за вас, а и за нас
да се научим да живеем в хармония с така казано майката Земя, с всички нейни природни дадености, живи същества. Ние сме част от това разнообразие на планетата и това, че сме доминиращи като вид хората, трябва да ни дава основание не да злоупотребяваме, а да подпомагаме всички процеси на естественото така развитие, на екологичните възможности, които имаме и в които живееме. Така че хубаво е в дни като този да се говори, по-специално, нали, след мен експертите ще кажат, но важно е да се отделя внимание, защото ние сме част от тая планета. Колкото тя зависи от нашите грижи, толкова и ние зависим от нейните дадености и грижи. Така че пожелавам на всички здраве, късмет и хармония със себе си и с заобикалящата ни среда и нашата планета. Благодаря. Сега приветствие ще поднесе инженер Зорница Йоткова, директор на регионалната инспекция на околната среда и водите Плевен. Здравейте, Сладори, за мен е удоволствие. Здравейте, за мен е удоволствие да ви приветствам от името на господин Манол Генов, министър на околната среда и водите, който изпрати специално приветствие за вас. Уважаема госпожо Палазова, за мен е чест да поднеса поздравленията към вас и вашите ученици по случай Международния ден на Земята. През тази година инициативата се провежда за 55-ти път. Ще участват 192 държави и над 1 милиард души по света в различни кампании и дейности, посветени на опазването на планетата. В продължение на 55 години Денят на Земята е сред водещите световни кампании в повишаването на осведомеността и предприемането на действия по критично важни екологични проблеми. Убеден съм, че днешният празник ще допринесе за разширяване на познанията на младите хора, за техния принос, а и приносът на всички нас, на всеки отделен човек, за голямата цел да опазим нашата планета Земя. Пожелавам весел празник, Манол Генов, министър на околната среда и водите. За мен също удоволствие да споделя днешния празник с вас. Вие сте страхотни и невероятни. Радвам се, че ще ни представите песни и флашмоб, който ще бъде нещо уникално за нашия град Плевен. Идеята е да стигнем до изводи как да опазваме нашата планета в нашето ежедневие, както вие, така и ние. И аз много обичам да казвам и да повтарям една индийска поговорка, която казва, че нашата планета Земя не сме я наследили от нашите деди, а сме я взели назаем от нашите деца, от вас, бъдещото поколение на Земята. И е много хубаво, че сте ангажирани и споделяте този празник с нас. Благодаря ви! Поздрав към нашите гости и публиката е кратката литературно-музикална програма, подготвена от екипа учители на първокласниците и двете вокални групи при училището Жара и Славейче с ръководител госпожа Ива Милковска. Ще чуем песните Екопесничка и Земята с любов да спаси. Искаме в този час
цвята. Нито пък жито озряло ще има, значи и хляб за студената зима. Щяха да блъскат в небето скалите, щяха да блъскат чело планините. Аз, щом без брак се лута реката, пък тя навярно ще сбърка горката. Нямаше никой да има родина, къщичка покрай гнездо на комина. Вижте ме, дъхава плодна богата, слушам звънливия смях на децата, а на калинките, дето ме лазят, дошепвам, кажете им те да ме пазят. Планета ни зове с тревожен глас. Хората, бдете хора, за да има и след вас детски смях. Берчем немирен, слънчев летен тротуар, пролет, песен, цвете, мама, татко и другар любим.
вълнуващата програма, която ни поднесохте, ставате гласът на земята. Вие, учениците, ставате нейни посланици на идеята за хармонията между човека и природата. Нека чуем това послание. Нека то литне високо в мирното небе над земята. Нека то стигне до всяко човешко сърце. Уважаема госпожо Палазова, заповядайте като директор на начално-иновативно училище от СПИСИ при нас на сцената. Аз помоля моите помощници Елеонора и малката земя в ролята на Тервел Казаков от първи клас да дойдат при мен. Ние, децата от начално-иновативно училище, написахме своето послание към всички хора към земята и ще го пуснем в небето в този ден, но нека да чуем нашето послание. Леонора. Скъпи приятели на земята, с обич сърцето и грижи в действията, нека днес бъдем гласът на земята. Днес, на този ден, 22 април, Денят на земята, сърцата ни се изпълват с благодарност и любов към нашия дом, прекрасната планета Земя. Хилядолетия тя ни е дарявала всичко необходимо за живот, чист въздух, кристално чиста вода, плодородна почва и безкрайна красота. Но днес тя има нужда от нас повече от всякога. Всяка наша постъпка оставя следа върху природата. Нека използваме творческата си енергия мъдро и отговорно. Вместо да разхищаваме природните ресурси, нека направим слънцето, вятърът и водата наши партньори в борбата срещу климатичните промени. Но най-важното е да помним, че сме част от една глобална общност. Свързани сме чрез споделената любов към Земята. Всеки от нас има силата да бъде пример за другите, като показва как малките действия водят до големи промени. Нека всеки ден бъде ден на Земята. Нека заедно създадем свят, в който хармонията между човека и природата е основен принцип. Нека оставим наследството, с което ще се гордеем, свят, в който децата ще се радват, ще растат здрави и щастливи. Затова днес ние я зареждаме с нашия танц, за да й покажем, че я обичаме и уважаваме. И когато постъпваме с танц върху земята, нека това бъде като целувка, лека, нежна и пълна с любов, за да изразим надеждата си за едно по-добро утре. От учениците на начално и иновативно училище от СПИСИ град Плевен. Нашата малка земя. А вие готови ли сте за танци? И чувам, готови ли сте? Тогава танците ще започнат с помощта на Бинко и Пипси, които са родители на нашата малка планета Тервел Казаков. Здравейте и честит празник на всички! Сега ще ви помоля да се дръпнете малко назад и да има малко разстояние между вас и започваме да танцуваме.
Може да се включат всички, между другото. Заповядайте. Готови ли сте за следващата песен? Супер! Само да ви разкажа нещо за нея. Едно малко пиленце решило да си направи екскурзия. Обаче не искало да бъде само и решило да се покани приятели. Поканило кокошката, гълъба, агнето, крабата, бикът и така нататък. Сега ще повтаряте след мен и ще видите какво готино ще бъде. Puccino Pia,
изразихме нашата обич и признателност към уникалната ни планета Земя. Изразихме нашата надежда за по-добро утре, с което децата ще растат здрави и щастливи. До нови срещи!